Много средства бяха вложени в спортната инфраструктура. Може ли да кажем колко милиона или все още няма отчет? Ами, аз за стойности по-скоро не мога да кажа. Горе-долу мисля, че над 10 милиона при всички положения са, тъй като направихме 18 училища. Те и в момента се работят. Там има част от тях, които не са приключили. Във Владиславово. Да, за комплекса имаше въпрос да ви задам. Как върви многофункционалният спортен комплекс във Владислав Барановичи? Върви, имаше просто при проектиране, но всичко продължава. По програма Джесика, да, да, всичко продължава в момента. Има си уредено финансиране. При проектиране имаше там детайли, които трябваше да се препроектират. Това е нормално, защото това все пак е голям проект спортен, за което сме благодарни за подкрепата на всички, които го бутаха този проект да се случи. И помага много за крайните квартали, тъй като много от ученици имаха проблеми с дълго пътуване и така нататък. Включително и за Аксаково. Включително да, много голяма част от Аксаково, тъй като на тях им трябва така закрита спортна база. Също мисля, че и за тях общо взето ми около 47-8 хиляди е Владиславово квартала. Като включим и Аксаково, голяма нужда ще има от закрита зала. Това, което мога да кажа, че ние ще продължаваме да искаме инфраструктура, защото ако има инфраструктура, ще има и масов спорт. Ако няма инфраструктура, няма как да има. Така че ние искаме, има още необходимост от спортна инфраструктура при всички положения. Още училища трябва да се правят. Обекта на улица Студентска с пълни темпове върви. Да, обекта на улица Студентска минахме преди няколко дни, върви с пълни темпове, там ще се завърши в срок. Мисля, че на пролет ще имаме един много хубав нов обект, който ще могат да използват, тъй като футбола към момента имат голяма необходимост от терен изкуствен, на който да играят за подрастващи. Там по изискванията на FIFA ще става за футбол 5, 7 и 9. Мисля, че се получи много хубава там ансамбъл с училище Чернолизец Храбър. Там направихме спортната база с двора открит. Използва се здраво, да? Използва се много сериозно. По време на изборите имахме възможност да обикаляме много по спортните бази. Да ви кажа, наистина вечер, аз се надявам вашата медия или въобще всички медии просто да минат да видят какво се случва, когато времето е по-хубаво на тези училища и спортни площадки. Защото там са гражданите вечер, през деня децата лудница и вечер продължава да е лудница. Понеже имаме и колеги новодомци във Виница, там какво предстои? Във Виница също предстои един комплекс в началото на Виница, на влизане от дясната страна, че има един комплекс, който всеки момент предстои да започне и той. Така че, общо взето, във всеки район, така е, го е направил кмета, във всеки район да може да се правилно разпределя на базата. В Младост имаме база, ще имаме във Ворисово, предстои във Виница. Тук в момента да отидем към Аспарухово, басейн Аспарухово, може би да загаднеш за басейна. Да, в Аспарухово се проектира басейн, който е с олимпийски размери. Там имаме и минерална вода. Надяваме се да се включи в този мандат кмета това нещо да го изпълним. Нали? В Аспарухово имаме спортна база, но един басейн в Аспарухово и Галата живеят около 40 000 човека. Мисля, че също имат голяма необходимост от тази спортна база. Това означава ли, че е много така напиращия въпрос, че ще бъде закрит Юлиан Русев? Може ли да стане в скоро време? Да, това също се предвижда. Закриване на Юлиан Русев на басейна се предвижда, тъй като в момента топлим въздуха. И идеята там е, но то е свързано не само с едно закриване на басейна. Там трябва да се свържи минералната вода, тя е от другата страна на пътя. Това също е свързано, цялото трябва да се направи. До година има заложени средства в бюджета. Естествено, сега предстоят те първа. Днес има сесия на Общински съвет, която трябва да гласуват, да изберат комисии, председател на комисии. Вече всички тези предложения и бюджети, които са нашите ресорни дирекции, да минат на комисии. Ако се одобрят, до година живот и здраве, да очакваме, че ще започнат действия по проектиране, прокопаване и покриване на басейн Приморски.